Нас какво по-здиви твоите чорапи, ако ги скиташ да ги напълним. Майк ще не така. Камък. Сега. Направи ми вятър. Това да го научиш на някакви трикове. Макче. Умник. Ма боли вече майна. Играва човек. Абе, явно си ги вземеш. Супер, Найо. Не издържа. Кой разправяш? Да. Това болен крак. Годно бе. Бати му умника. Момич, о! Обаче малко на земята. Давай, брат, един път те рожден ден. Кофти ли ти е? Ой, ти ще трябва да внимавате. Ще смееш после много. Не издържа! Не издържа! Край! Това беше много. Това беше край. Не издържа. Върна ли го? Нещо много гадно. Аля! Край, спирам. Ей, какво правиш? Коф тая малък казар, майка. Аз на имам цигара. Това е наше момче, майка. Това е наше момче. Дай му една цигара. Браво. Дебел? Дебел? Добре, човек. Виновен. Аре, бе, това са фалшиви такива. От чорапи. Да, фалшиви са чорапите, не са хубави. Те ще ги направят, аз не мога да предвид. Баги с чорапите, какво сега моите? Къде си мято? Ти ме лапиш като сила, Ес гледаш, какво ще правят да се издиша, брат. Това лапа и хек играе. Маргарита, дай му хек да играе. Абе, изборих се на коляна цигара. И някакво такова взема, май. И ми става